слагат четирите автомобила с най-добри времена, така че да може първия с четвъртия да се срещнат, ако побеждават, разбира се, чак на полуфинала, както и втория и третия по времена, отново в другата част на схемата. Последния по време се нареждат на стартовата решетка чрез теглене на жреби, именно този, за този жреби.